Здравейте, аз съм Весела и в днешния епизод на Love Guide ще си поговорим за омразата и по-конкретно за омразата към самия себе си. Днес темата е защо ни пука толкова много. Всъщност много малко хора осъзнават, че наистина таят огромна неприязън към себе си, че не се харесват, не смятат, че са достойни за любов, не смятат, че има причини някой да ги харесва, че не са нещо специално, не само външно, но и психически. И това е наистина една сериозна тема, която понякога оставяме прекалено назад. Признаваме или не, много ни интересува какво си мислят другите за нас. Много обмисляме коя снимка да качим, какви филтри да сложим, коя песен да споделим, просто защото не знаем защо супер много ни дреме какво ще си кажат другите. Затова ще си поговорим за това и за това колко е важно всъщност да разбереш, че е много хубаво да бъдеш приятел с самия себе си. Как да спре да ни пука? Каквото и да си говорим, всеки човек гледа най-много себе си и смята себе си за най-важен. Ако си мислите, че понякога нещо сте направили, което за вас самите това е гаф, веднага ще завалят подигравки, недейте да си го мислите първо, защото а, може би никой не е разбрал и не е видял. Второ, дори да стане така, всяко чудо е за 3 дни. Другото, което е, че когато човек е в група, е много по-лесно да нападне, просто защото не е сам. И тогава, нали, всеки е много по-отворен. Ако видите въпросния човек на 4 очи, надали ще бъде чак толкова смел да ви говори каквито и да било други неща. И третото нещо, което искаме да ви кажем, е, че наистина, надали има някой, който със сигурност просто седи и постоянно ви следи, чака всяка ваша стъпка и по-скоро грешка, за да може след това да се появи, да започне да ви се подиграва, публично да ви унижава и така нататък. Защото в края на деня просто за всеки най-важен си е самият той. Как да познаем дали се държим зле с себе си? Ако постоянно ни следва един глас в главата, който казва точно па това на тебе, това няма как да ти се случи, или ако някой ви направи комплимент, си кажете то човек е луд, или влизате в класната стая и си мислите, че всички ви гледат и нещо умислено ви се подиграват, надяваме се силно на тези неща, които изредих, отговорите ви да са били не, но ако все пак отговорите са да, то тогава искаме да ви кажем нещо много важно. Първо, като успокоение, искаме да ви споделим, че никой на тази планета не се е родил с някакво чувство, че просто е най-достойният и велик човек на целия свят. Всеки от нас си има демоните, които си го преследват и мине се на мине му казват, абе точно ти сега това няма да успееш да го направиш, ти пък точно не си най-достойният за тая работа и не си мисли, че като си тръгнал да го правиш, 100% ще ти се получи. Това ми се случва на всички. Искаме да ви кажем, че в такива ситуации, независимо дали някой ви го казва на вас или вие самите просто си го повтаряте, отново чувате тия гласове, които само ви казват това няма да стане, това няма да стане, нашия съвет е просто да си кажете, ами айде пък да видим, ей сега ще ти покажа и да го използвате като стимул. Това да ви е нещо, което да ви кара именно напротив, да си покажете, че всъщност можете да го направите, че можете да се справите. И че няма нещо, което да ви спре. Използвайте го наистина като мотивация, а не като нещо, което да ви издухва. Наслаждавайте се на момента. Ето, например, получихме едно съобщение, което гласеше много се харесваме с едно момче, обаче просто ни е срам какво ще си помислят другите от това, че сме заедно. Нали? Което сега сигурно повечето от вас, като го гледат, ще си кажете как така, нали, какво като се харесвате, голяма работа, какво си мислят другите. Така е, обаче в пубертета много от вашите съученици със сигурност са доста груби, просто защото те самите така се чувстват по-готини, което е жалко за тях, но има и такива случаи наистина. Затова ние ви съветваме наистина, наслаждавайте се на момента, не си мислете за тия неща, защото след време, повярвайте ни, ще се обърнете назад и ще си кажете това е супер тъпо, защо не съм го направил. И въобще такива едни, кой какво си е помислил, ще ви се струват наистина смешни и по-скоро ще съжалявате за нещо, което не сте направили, отколкото за това, че сте го опитали. Затова ако всички от класа ви се записват на тенис, а на вас ви се ходи на баскетбол, записвайте се на баскетбол и въобще да не ви пука. Приемете себе си. Естествено, това е една от най-големите борби, може би, в момента и е много лесно да се каже, но със сигурност е доста трудно за постигане. Често си мислим, че не сме достатъчно красиви, не сме достатъчно умни, не сме достатъчно изпълнителни, добри в еди кой си спорт и така нататък.
Но всъщност се оказва, че всички тези неща, които си мислим, те другите сигурно си мислят същото за мен, най-вече идва от самите нас. И ако решите да споделите на някой ваш роднина, близък или най-добрия си приятел или приятелка и кажете, много ми е тъпо, чувствам се така, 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 така и така, ще видите най-вероятно, че отсреща просто ще ви гледа един облещен човек, който не може да повярва, че мислите такива неща за себе си, защото те просто не са верни. Най-често тези съмнения идват от нас, защото ние самите не сме достатъчно уверени, по незнайни причини. Затова просто ние ви съветваме да преследвате желанията си, да правите това, което наистина ви доставя удоволствие и ви харесва, независимо, че в момента може да срещате неразбиране от съучениците си, и да правите това, което наистина ви кара да се чувствате щастливи. И с течение на времето ще видите, че ще приемете себе си, защото това наистина не е леко начинание, но в пубертета се случва много бавно, но все пак славно. За финал искаме да ви кажем, че колкото по-бързо се отървете от всички тези съмнения и негативни неща, които ви се случва да чувате или да си повтаряте в главата, толкова по-бързо ще натрупате нужното самочувствие, ще общувате по-уверено с хората, ще имате момчето или момичето, което си харесвате, и ще си постигате целите, които сте си поставили. Знаем, че самочувствие на хартия може би се трупа лесно, но абсолютно си струва да опитате. Това беше от нас за днес. Благодарим ви, че гледахте този епизод. Надяваме се да сме ви помогнали. Може да пишете нещо в коментарите под видеото, ако искате, да се абонирате за нашия канал. И ако нещо не сме довършили, може да ни питате на лично съобщение. Чао от мен, Весела, и до следващия път!